Първо, в областта на глобалните измерения. Каква е играта на САЩ, Британия и НАТО? Защо атаката е била необходима на Зеленски? Каква е играта на Руската федерация, след като Москва е определено зависима от външни фактори при вземането на решения? По-ясно казано, Русия е все още финансова колония на Запада. Руската централна банка е рожба на глобалните финансови институции, като Международния валутен фонд, Световната банка и така наречената Световна здравна организация се вихри в Руската федерация и никой не й налага ограничения. Освен това, 500 милиарда долара на руските елити са депозирани в западни банки. Повече от очевидно е, че между Москва и Вашингтон има договорняк. Това е причината вече 2 години и половина да се води някаква странна война в Украина. Думите са на Боян Чуков. В това видео ще ви представя някои негови цитати по отношение на войната в Украина и това, което се случва там последно време. Естествено, както винаги, ще ви оставя източника в коментарите и описанието под това видео. Трябва да признаем, че именно тази обвързаност, която Русия има с Запада, в случая възпира Руската федерация да действа по-твърдо, по-консолидирано, самите звена в Руската федерация да са по-консолидирани и да действат по единно направление. Сега, Русия от 90-те години насам има страхотни обвързаности с Запада и това няма как да не дава отражение. Сами знаете какви бяха икономическите отношения на Русия с Запада преди санкциите, преди войната и какви са сега. Сами разбирате, че тези икономически отношения, те няма как изведнъж за един ден всичко да приключи. Отделно, ако трябва да погледнем в исторически план по-дълбоко, Русия винаги се е стремяла да има едни установени отношения с Запада. Сега, добри или лоши, вече зависимост от геополитическите настроения и геополитическите реалности за съответното време. Но Русия винаги се е стремяла към Запада, винаги го е разглеждала като ключовата, да кажем, една от ключовите фигури по отношение на геополитиката. Не случайно всички, или да кажем почти всички големи руски градове, центровете са именно на западната граница на Руската федерация. И тук Боян Чуков споменава Международния валутен фонд, Световната банка и Световната здравна организация. След 90-те години разбирате, че отношенията станаха много по-отворени и се допуснаха подобни организации да имат пръст в процесите, които се случват в Русия. Под една или друга форма, повече или по-малко. Именно тези обвързаности, които Русия е имала и продължава да има, те влизат в разрез с това, което се случва в Украина. Една част от руските държавотворци застават зад идеята, че трябва да се стигне до край по отношение на Украина. Други считат, че това не е правилно по-начало. Разбирате, че с този разрез, този разрив, който се получава, е трудно да се намери някакво решение, което да удовлетвори двете страни. Ето и следващото, което казва Боян Чуков. Путин заяви, че влизането на ВСУ е провокация. Провокация спрямо какво? Според мен става въпрос за нарушаване на задкулисния договорняк между Кремъл и Deep State. Споразумението би могло да бъде следното. Американците не позволяват на ВСУ да бие дълбоко на руска територия и ВСУ няма разрешение на своите американски куратори да влиза на руска територия. В замяна, военните сили на Руската федерация не разрушават жп инфраструктурата и не закачат стратегическите мостове на украинска територия. Не се закача Зеленски и не се нанасят ракетни удари по центровете за вземане на решение в Киев. Западняците посещават украинската столица безпроблемно. Само един точен ракетен удар върху сървърите, които обслужват банковата мрежа в Украина, и страната е в пълен финансов колапс. Но такъв няма. Украинската телевизия работи, в Киев има електричество, дискотеките и баровете работят на пълни обороти. След 2 години и половина удари върху украинската енергетика, въпреки че кашля, тя продължава да дава ежедневното необходимо електричество на населението. Сега тук ще обърна внимание на този договорняк, който бе споменан в предния цитат, но реших тук да му обърна внимание. Това е нещо, което започна да прозира някъде, да кажем, месец след това, което се случи в Украина 2022 година, февруари месец. Започна да прозира, Русия тогава доста бързо така неутрализира важни елементи в тази война, като превзе въздушното пространство изключително бързо, навлезе, не след дълго стигна до Киев. Тези процеси даваха картина, която, разбира се, бе и логична, това именно режима в Украина да падне малко след войната. Но нещо се случи, сами знаете, че Русия не използва въздушното пространство на, така да кажем, на 100%. Същевременно се изтеглиха от Киев назад,
и тогава причината не беше, че украинската армия даде някакъв, видите ли, невероятен отпор. Напротив, Киев дори бе заобиколени от запад, ако се сещате тогава. И всичко изглеждаше решено. Именно тогава Русия се върна назад и очевидно това вече затвърди, че има някаква договорка. Сега тук тази договорка, която дава Боян Чуков, от една страна, разбира се, абсолютно възможна, но тук вече можем да намесим и други процеси, чисто геополитически. Какво имам предвид? Ако Русия беше взела, или не взела, но да кажем, свалила правителството на Зеленски, обособила Донбас като една независима територия, това щеше да отвори съществени проблеми на Съединените щати, защото следващата стъпка след едно такова нещо, ако Русия може да влезе в Украина и да неутрализира американско поставено правителство там за месец или по-малко, това означава, че крайна сметка всеки един регионален играч, да не говорим за световна икономика като китайската, би могла да направи подобно нещо под един или друг начин, и тогава вече сами разбирате, че Тайван влиза в картинката, т.е. Китай няма да имат предпоставки да не направят нещо подобно, защото ако Съединените щати не са предприели мерки и са допуснали Русия по такъв начин да се справи с украинския проблем, също ще важи и за Тайван, който, да си говорим честно, би било много по-лесна хапка за един Китай, отколкото справянето на Русия с Украина. Сами знаете, че там Китай има силно преимущество относно военна мощ, включваме тук ядрения арсенал, вече за самото население и жизненият ресурс на армията, пак няма смисъл да се говори, но острова въобще не е трудно да бъде на практика отцепен от военноморската сила на военноморските сили на Китай. И тук по-скоро предполагам, че на Русия и е обещано нещо, по някакъв начин е внесен разкол по направлението, което казах по-малко, за обвързаностите на руската икономика с западната, и това, че нещата си още продължават, няма как да бъдат срязани като с ножица. Така че тук има нещо, което просто ние не разбираме, но това, което казва, разбира се, Боян Чуков, съм склонен да се съглася, но от друга страна, предполагам, че тук са намесени вече и геополитически процеси, може и Израел да е включен под някаква форма в всичко това, Сирия. Това е карта, която е много важна, крайна сметка. Американците разбират, че Украина в случая се явява най-важната гранична територия на Русия. Така че Съединените щати по всяка вероятност ще използват това нещо до край. И това за скорошен завършик на войната, мирен завършик, пак казвам, не съм много сигурен. По-скоро може да има временно примирие, след това обаче нещата пак да се разбутат, тъй като самото правителство на Зеленски крайна сметка е много, много непоследователно. Сами разбирате, че тук има и тази страна на монетата, че това, което американците кажат, не че украинците не го правят, но те го правят по техен начин. Не едно към едно. Именно заради това се получават странни действия. Именно заради това имахме и някакси поне два пъти се стигаше до това да се изключи някакъв мир, и в крайна сметка тези преговори се разпадаха още в зародиш. Не съм толкова убеден, че става въпрос само за желанието на Съединените щати и Брюксел, най-вече Съединените щати, а и това, че украинското правителство в крайна сметка успява да изманипулира нещата по определен начин и да ги представи на Вашингтон, разбира се, удобен за тях, и да продължи това, което се случва, защото усвояването на тези пари за оръжия, тези помощи, тези доставки с оръжие, всичко свързано с войната в Украина от страна на украинското правителство, не е много ясно кое, как и къде отива. Сами разбирате, че отново говорим за една уникално страшна корупция. Ето и как продължава Боян Чуков по-конкретно за курската атака. Причината американците да твърдят, че те нищо не са знаели за планираната атака на ВСО на руска територия, е това, че е нарушен договорняка с руснаците. Прескочена е още една червена линия. Путин още веднъж са го кинули. Затова беше бесен преди няколко дни. Още повече, че украинците заявиха, че западните им куратори са били в течение на планиране на атаката на руска територия. С прехвърлянето на цялата отговорност върху Зеленски, янките се готвят да го обвинят, че е непослушен и ще го сменят с нов некомпрометиран президент. Например, като Аваков или някой друг. С атаката на ВСУ срещу Курска област, Зеленски се гърчи и иска да покаже, че все още може да бъде полезен на своите господари. Той се бори за своя живот. Сега, това, че американците не са знаели за тази атака, аз лично не мога да го приема, при положение, че това е основният кукловод в тази война. Същевременно тук Зеленски пък излиза и казва, че западните им куратори са били в течение. Приемам ли, че Брюксел са в течение, няма как Съединените щати да не бъдат. Това е повече от ясно. Относно това да се смени Зеленски, сами разбирате, че
тук вече не говорим за човека. Никога Зеленски не е бил фигура, която да зависи нещо от него. Той е просто лицето на това, дали ще е Зеленски, Аваков, Маваков, няма абсолютно никакво значение в случая. Въпросът е да върши работа на Запада. Последен цитат от Боян Чуков и приключвам. Атаката на ВСУ в Курска област омърти окончателно партията на мира в Русия, която е съставена предимно от руски търгаши, на които им викат още и национални предатели. А те са петата руска колона във властта и активистите в НПО-тата все още си живеят живота в Руската федерация. Мигрантите издевателстват над местното руско население. Повечето шефове на силовите руски структури се разсейват, но получават милиарди своите джобове от вихрещата се корупция. Залагам на масата предимно факти и мои хипотези и разсъждения. Нищо повече. Това, което на мен ми прави впечатление, пък моите разсъждения, са такива, че колкото повече продължава тази война, толкова повече се консолидира руското общество. Това настъпване в Курска област, сами разбирате, че носи спомени най-вече от Втората световна война, защото в крайна сметка тези машини, които настъпват на руска територия, те какви са? Една част от тях са немски. Този призрак на Втората световна, той продължава да витае, всеки го използва. От една страна Запада го използваше в началото, като наричаше Путин, едва ли не че новия Хитлер, направо си излизаха с това определение. От друга страна самите руснаци пък казват, ето отново немски танкове на руска територия. Това нещо няма как да не консолидира Русия, дори да приемем, че Путин не е на власт, а е някой друг. Аз не мисля, че това ще промени нещата генерално по отношение на това, което се случва в Украина и Русия. Защото, това го казвам във връзка с това, че гласуването на доверие към Путин е паднало с няколко процента и разбира се това веднага дава предпоставки, че Путин под една или друга форма може да бъде сменен. Първо, неговия мандат започна съвсем скоро, неговия нов мандат. И второ, ако говорим за преврат и сваляне на Путин, това вече тук става въпрос за нещо много, много по-сериозно от това просто да бъде инсталирано едно ново правителство. Но, да приемайки, че Путин изтече неговия мандат и дойде друг на негово място, няма предпоставки да се мисли, че ще стане по-добре за всички останали, освен Русия. По всяка вероятно ще бъде още по-консолидирано руското общество, защото, приемайки разбира се, че тази война продължава до тогава, защото тук вече ще говорим за една дълга война, да, вярно изтощителна, няколко години подред, но ще говорим тук вече и за жертвите, които е дала Русия, за това, че са навлизали на нейна територия, защото това е в случая настъпление, ако постоянно говорим на всички как Русия е започнала тази война, настъпила е, навлязла е, проявила е агресия първа, сега същото въжи по отношение на Украина, т.е. това е агресивно нападение, това е атака. И тези неща по всяка вероятност няма да просто е така да приключат, а ще се натрупват и това, че е дошъл просто нов президент, няма да успокои топката. По принцип Запада си мисли, че който дойде, ще дойде някой, който е много по-добър и по-либерален от Путин, само че предпоставките не са такива. Още повече в условия на война, сами знаете, че всичко се затяга много повече и на полето се появят играчи, политически и военни, които са по-скоро изключително сдържани и консервативни, защото в крайна сметка водиш война и не можеш да си позволиш да водиш либерална политика, в крайна сметка границите се затварят, мобилизира се част от населението и така нататък. Това е, което имах да ви споделя. Надявам се да ви е харесал коментара на Боян Чуков, както и моя. Пак казвам, може да намерите линковете относно източника в коментарите и описанието под това видео. Може да подкрепите канала, като се абонирате, харесате, споделите видеото. За допълнителна подкрепа може да проверите и разгледате канала в Patreon. Там сравнително наскоро качих едно видео за ЛГБТ драмите, които се развъртяха наскоро. Не съм го качил тук, защото знаете за това, че YouTube не одобрява всякакво съдържание, така да го кажа. Цензурира доста пъти по-пикантни теми. Видеото е в Patreon, абсолютно безплатно, може да го изгледате. Благодаря ви още веднъж и до следващия път.